Да иде там. Шкембе чорба. Оне ден го виде там, върна варил на шкембе чорба. Викам, това е... Срещам го 2-3 пъти, си идва оттам. Да, излизам. Чорбата е хубава. Такъв ли си е слаб? Кой? Шукрити. Бе, слаб делале. Не знам, не съм го виждала да Знаете години. колко е била. А жена му е много слаба. Жена му е слаба. Па не беше такава. Станала е, помага на тези деца. Пази диета, жената. Извините, че той отива тук да е супа сега да ослабне. Напълнял.